Важно е кой ни обучава, защото обучителя е човека, който в голяма степен, или фактора, който в голяма степен определя и качеството на обучението. Много неща са от значение, много компетенции. Аз бих казала, че първото и едно от най-съществените е това обучителя да бъде компетентен съдържателно в областта, в която обучава хора. И това е нещо, което не може да се компенсира. Ако той не е добре подготвен в дадената област, няма как да се справи като обучител. Друго важно нещо е опита с преподаваната тема, с съдържанието, което преподава. Ако има практически опит в съответната област, е най-добре. И оттам насетне се тръгват вече към компетенции, които са свързани точно с това да си обучител. Една много важна компетенция, когато говорим за обучение в организациите, в бизнес среда, това е съответният човек да е запознат с спецификата на обучението при възрастни, спецификата на обучението на хора с опит. Примерно едно от много важните неща, които отличават обучението на възрастни от обучението на деца, е това, че възрастните много държат обучението да бъде практически насочено и това, което учат, да бъде директно свързано с дейността им, да виждат на момента кое къде може да се приложи. При едно дете нещата не стоят по този начин. Затова и да кажем обучението по педагогика, което се минава в различни висши училища, университети, и в това обучение е свързано с това как да учим деца. Това не е нещо, което върши много работа, когато обучаваш възрастни. По света, в Европа и не само, има магистърски програми, свързани с обучението на възрастни. В България обаче няма такива неща. Нашата програма обучение на обучители, мисля, че към момента е единствената професионална програма такава. Тоест, след завършване на нашата програма обучение на обучители, ние даваме удостоверение за професионална квалификация. Ние не даваме съдържателна подготовка. Ние подготвяме хората върху методологията на подготовка, провеждане на обучителни дейности в организации. Нали са 4 издания, ние сме подготвили инженери, финансисти, търговци, хуманитаристи, хора ориентирани към неправителствения сектор, дипломат. Имали сме няколко чужденци също така. Така че няма ограничение в каква сфера работи човека. Той може да се занимава да провежда, работата му да е такава, че да води технически обучения. Работата му може да е такава, че да води търговски приоритетно или продуктови, или свързани с финанси, или меки умения, да обучава хората на меки умения. Независимо каква е съдържателната област, в която той работи, тази програма му помага да подобри уменията си като обучител.